Няма вече оръжие. Има хекатомба. Всяко дърво – мече. Всякой камък – бомба. Всяко нещо – удар. Всяка душа – плам. Иван Вазов. Патриархът на българската литература. Всичко започва в Сопот през 1850 година. Иван е първородният син на търговеца Минчо Вазов. Бащата мечтае момчето да поеме дюкяна, да мери, да продава, да трупа пари. Но Иван трупа друго. Иван трупа думи и знания. Майка му Съба е будна, ученолюбива жена и тъкмо от нея у сина ти се заражда любовта към словото. Идват размирните години преди освобождението. И младият Вазов поема натам, накъдето тегли сърцето на всеки буден българин, към емигрантите отвъд Дунава. В румънския град Браила той живее сред хъшовете, хора без дом, без хляб, понякога и без обувки, но с една обща, упорита мечта – свободна България. Там сред тях Вазов среща и младия Христо Ботев. Живее с хъшовете, гладува с тях, слуша мъките им. И години по-късно ще ги направи безсмъртни в повестта «Немили недраги». Защото Вазов не си измисля героите. Той ги е срещал. После идва дългоочакваната свобода. Но тъкмо тогава Вазов забелязва нещо. Народът, едва отърсил се от робството, започва да забравя. Забравя имената на онези, които загинаха, за да го има. И Вазов сяда и написва цял цикъл от 12 оди. Нарича го Епопея на забравените. Левски, Паисий, Кочо, опълченците на Шипка. Един по един той връща имената им от забравата и сякаш изрича към цял един народ една единствена заповед. Помни! Но съдбата готви на Вазов ново изпитание. Политическите бури в държавата го прогонват от родината. И през 1887 той се озовава далеч от дома, чак в Одеса, на чужд бряг. Там, сам и сломен от носталгия, Вазов затваря очи и вижда родния Сопот. Вижда тесните улички, дворовете, лицата на хората. И започва да пише. Така се ражда Потигото, първият български роман. Родния си град той скрива в книгата под името Бяла черква. Романът плъзва из цяла България, после прекрачва границата и го превеждат на десетки езици. За пръв път светът чете български роман. За пръв път светът вижда България през нейните собствени очи. С годините Вазов се превръща в символ на българската литература. Става министър на просвещението. Но не спира да пише. И докато едни го изучават като класик, той започва да пише и за най-малките. Защото вярва, че любовта към родината се сее рано, в детското сърце. Пише онези стихчета, които поколения деца след него ще учат наизуст. На 22 септември 1921 година, след поредната нощ над белия лист, сърцето на Вазов спира. Внезапно, тихо, в дома му в София. И цяла България спира заедно с него. Изпращат го не като писател, а като патриарх, като бащата на българското слово. И знаете ли, Вазов всъщност е още тук, между нас. Всеки път, когато едно дете изрече «Аз съм българче», думите му оживяват наново. Повече от век и половина след рождението му, той още учи България да обича себе си. А вие? Кое беше първото стихотворение, което научихте наизуст като деца? Напишете в коментарите. Нека в този миг сведем глава, защото има имена, които не се забравят, и думи, останали във вечността.